Удивителният Иран. Едно пътешествие в сърцето на историята и културата. Хафез – езикът на таинствата и поетът на вечната любов, тайните на сърцето и мъдростта. Замисляли ли сте някога в стиховете на Хафез? Знаете ли защо името му блести като едно от най-великите имена в света на поезията? В този епизод на подкаста Удивителния Иран ще ви разгледаме живота, творбите и мислите на Хафез, великият поет от Шираз. Човекът, който с поезията си свързва любовта, мистиката и мъдростта. Животът на Хафез от Шираз до небесата. Хаджи Шамсуддин Мухаммед Хафез Ширази е роден около 726 година по хиджра или 1325 година в град Шираз. Прозвището Хафез му е дадено заради способността му да помни Корана наизуст. Той израства в среда, изпълнена с култура и изкуство. Има дълбока връзка с науката, мистиката и поезията. Животът на Хафез е неразримо свързан с любовта му към Шираз и неговата красива природа. В стиховете си той често споменава градините, цветята и славейте като символи на любовта и мъдростта. Хафез не е само велик поет, но и дълбок мистик, който обръща внимание на красотата и дълбокия смисъл на живота. Хафез. Предсказания за спокойствие за влюбените иранци. Връзката на Хафез с любовта и мистик. Любовта в стиховете на Хафез има широко значение, започвайки от земната любов и достигайки до божествената. В мистиката си той не само описва красотата на света, но и призовава човека да приеме любовта като път към истината. От самото начало на сътворението, когато твоята красота освети света, любовта се появи и запали огъня в цялата вселена. Връзката на Хафез и Шах Неметуллах Вали. Разговор между двама велики мистици. Шах Неметуллах Вали, велик мистик и талантлив поет от времето на Хафез, в стиховете си разглеждат теми за мистиката и силата на божествената любов. Един от най-известните му стихове гласи: „Ние превръщаме обикновения прах в злато с един прост поглед. 100 болки на душата и тялото лекуваме само с един поглед“. Този стих символизира мистичния възглед на Шах Неметуллах Вали, който подчертава духовната сила на човека във връзката му с божествената любов. Хафез, вдъхновен от тези мистични идеи, отговаря с безсмъртен стих. Тези, които могат да превърнат праха в злато с един поглед, ще могат ли да хвърлят един поглед и към нас? Този поетичен диалог между Хафез и Шах Неметуллах Вали показва дълбочината на техните мисловни и мистични връзки. И двамата чрез поезията си и мистиката си предават посланието за любов, прошка и духовно извисяване на света. Гадаенето с диванът на Хафез е един от най-обичаните обичаи на иранците от древни времена. Тази традиция често е изпълнявана в нощите на Ялда или в важни моменти от живота, е начин за свързване с стиховете и мъдростта на този велик поет. Газелите на Хафез с тяхната сладка реч и мистични послания винаги са били утеха и източник на увереност за въпросите и тревогите на живота. Тази красива традиция показва дълбоката връзка на иранския народ с тяхната поезия и богатото културно наследство. Диванът на Хафез. Книга за всички времена. Диванът на Хафез е сборник от газели, рубаи и други негови стихотворения,
които предават послания за любов, мистицизъм и мъдрост. Тази книга от момента на създаването си вдъхновява поети, философи и художници, както в Иран, така и по света. Един от най-известните газели на Хафез гласи: ако онзи персийски възлюбен от Шираз сърцето ми плени, на неговия амулет бих подарил Самарканд и Бухара. Дай ми, о винарио, виното вечно, защото в рая няма да намериш като роба на Рокнабан и градините мечтани. Тези стихове изразяват дълбоката любов на Хафез към Шираз и неговия уникален стил при представянето на мистични и светски концепции. Хафез – светлина за търсачите на любов и мъдрост. Хафез с вечните си стихове ни показва, че любовта, мистиката и мъдростта могат да преминат границите на времето и пространството и да доближат човека до истина. Той остава една от най-ярките звезди на небето на литературата и културата на Иран и света. В следващите епизоди ще ви представим още истории от удивителния Иран. До тогава бъдете щастливи и изпълнени с познания.